Приключенията на Джони и Лола. Хей, здравейте! Лола, къде си бе? Дай да си направим снежен човек, Лола. Първи снежен човек, ура! Хей, хайде да си направим снежен човек, моля, Лола. Хайде, давай! 5 секунди по-късно. Ето. И 1, 2, 3. Тара, дори се получи! Ние сме у дома. Окей, Саймън, ние сме в къщи и за това ние се забавляваме. Ти къде си бе, Лола, в къщи? В къщи гледаме анимации. Вау! То гледа анимации! Ами къде? Ти гледаш ли анимации? Да, Лола. Коя ти е любимата анимация? Ами примерно провозни средства. Жени ме в синьо. Ей, геройчета черни ли са? О, не се притеснявай. Ей, геройчета черни ли са? О, не се притеснявай. Ах, ние сме добри.